Уважаеми колеги, президент на Република България. Господин президент, как ще коментирате развитието в Русе, по-специално международния отзвук, който получи? Първо, да изкажа най-искрени съболезнования на семейството и близките на Виктория Маринова. Емоциите в такива случаи не са най-добрия съветник. И разбирам, че от всяка несправедливост боли, всяка несправедливост, разбира се, е повод за възмущение. Но този случай разкри огромният дефицит на доверие в нашите институции, както вътре в страната, така и навън. Разкри също така, според мен, и двойния шин, с който се измерва стойността на човешкия живот. Затова аз очаквам органите на реда и съда да покажат не само на българските граждани, но и на нашите партньори, да покажат на света, че такива престъпления в България се разкриват ефективно и се наказват с най-голямата строгост на закона. Не само за Виктория Маринова, но и за бизнесмена Петър Христов, за убития данъчен служител и за десетки други убийства и посегателства над личността на хора, чието живот е не по-малко значим от този на Виктория Маринова. Господин президент, защо точно сега призовахте за единение на нацията? Това означава ли, че са изчерпани възможности за еднопартийно управление, например? Общество, което не осъзнава смисъла на единението, е обречено. И според мен в днешно време от разделението на хората се хранят малцина, но бедата е обща. Помирението ни с историята е важно, за да може политическият дебат днес да е фокусиран върху актуалните проблеми и бъдещето, а не да бъде подменен с изкуствено създадени проблеми и подменени теми от миналото. Те ще продължават да ни разделят. Искам да бъда правилно разбран. Това не означава в никакъв случай индулгенция за извършени престъпления. Но ние трябва да се обединим около това да се спазват законите днес. Това е най-важното. Имаме също така обща задача. Не по-маловажна. Това е борбата с бедността, с растящите неравенства, с неграмотността. Те продължават да раждат разединение, да раждат корупция, престъпност и по този начин да ни отдалечават от едно общо бъдеще. Как ще коментирате това по недоверие относно здравната реформа и всъщност България ще има ли действаща здравна реформа? Всички виждаме, че здравеопазването ни е с тежка диагноза днес. Най-важното за мен е смисъл на тази реформа и къде трябва да бъде фокуса. Фокусът трябва да бъде върху пациент. В момента недоволни са и пациентите, и лекарското съсловие. Даже стигаме до парадоксална ситуация. Нашите медици да търсят реализация навън, а пациентите също лечение навън. Ето тук трябва да се замислим и трябва така да бъде организиран този модел, че крайната му цел да бъде лекуването на пациента, а не запълването и калкулацията на всякакви клинични пътеки. Има ли България нужда от вот на недоверие и нови избори сега? Това решават политическите партии. Но внасянето на един вот на недоверие в парламента не винаги означава основна цел сваляне на правителството. Според мен важно е да има дебат по обществено значими теми. Колеги, благодаря ви за въпроса. Само последно, как ще коментирате ситуацията с GP Group? Държавата изважда от всички европроекти една фирма. Първо виждаме, че имаме сериозен проблем. Това са от една страна високите цени, от друга безобразното качество. И по пътищата, и дори в центъра на София. За решаването на този проблем трябва да има политическа воля. Но не само политическа воля за изваждане на една фирма или за нейното пускане да участва в обществени поръчки и то при сключени вече договори. Такъв тип подход поражда и много други въпроси. Къде са държавните и обществени институции? Къде е съдебната система? Политическата воля трябва да показва прозрачност, отговорност и отчетност, които да са в ежедневието на всяко едно управление, а не накрая.
когато вече е ясно, че има проблеми. Нека да видим защо се стига до тези проблеми. Колеги, благодаря.